1289 ученици в 10-ти клас се явиха на тест в 33 училищни сгради в Шуменска област. Изпитът за седмокласниците се проведе в 40 училища. Децата имаха 26 задачи и преразказ по неизучаван художествен текст. Гледата камери, имаш много малко ограничено време, което са 60 минути за първия модул, 90 минути за втория модул, което е много малко за нас. Квестовете са супер много. Тоест не може да се преписва? Доста трудно. Все пак аз няма да преписвам, но има хора, които искат да преписват. По-малко от половината се притеснява така. А пък в училище като цяло от 5 клас се готвим за матурите. Надявам се да се справим колкото се може най-добре. С резултата си десетокласниците могат да продължат във втори гимназиален етап, а седмокласниците да кандидатстват в гимназиите. За мен изпитите трябва да има всяка година и да се покрива определен минимум, който го покрие, покрие, който не го покрие, втори шанс да му се даде за поправителен и тогава пак, който се справи, да остане да повтаря, това е за негово добро. Минаването от клас в клас без да си покрил минимума за знания, това е една мечешка услуга, която отваря се всяка година по-голяма пропаст в знанията и в един момент ти толкова тотално изоставаш, че вече няма шанс да наваксаш. Максималният брой точки е 100, които не се преобразуват в оценки. Резултатите и от двата изпита ще са ясни до 28 юни.